сега към една история, която ще ви разкажем в следващите минути. В криза ли е животновътството у нас? Какво принуждава един от доените на месодайното говедовътство да унищожава стадата си? Включваме Николай Димов, животновът и собственик на ферми Агролес Димов. Здравейте! Здрасти! Господин Димов, каква е вашата история и защо се стига до тези крайни действия от ваша страна? За история не мога да говоря, защото е доста дълга. От много години отглеждам животни. Създал съм елитни стада, месодайни животни, но това да обявя, че разпродавам стадата, е кризисната ситуация, в която се намираме в момента. Мога открито да кажа, че от миналата година работя на загуба. Особено животните, които са в угояване. В какво се изразяват загубите за вас? Параметрите на загубите? Да, да. Какви са параметрите на загубите? На ден съм на загуба с около между 3 и 4 хиляди лева. Което за месеца ще рече около 100-120 хиляди лева. Как се стига до тези загуби? На какво са се увеличили цените в вашия сектор? Цените на фуражите предимно, на енергоносителите, говорим за ток и горива. Отглеждате чистокръвни животни от 4 различни породи. Какви са техните изкупни цени към този момент? На кого ги продавате и дали ще успеете да си възстановите инвестицията в тях? Това са елитни стада, в които има вложени големи инвестиции, които инвестиции не са субсидирани от държавата. В случая възстановяване на тия средства не мога да говоря, може би наполовина от инвестицията, която съм вложил. Изкупните цени са изключително ниски в сравнение с разходите, които се правят за производство. В момента живо тегло угоени животни се продават на 4 лева, което разхода, за да се постигне това, е от порядъка на 8-9 лева разход, приход 4. Наполовина. И на кого продавате животните? Животните продавам на кланици. Предимно в България, работих и с Гърция, но аз открито мога да кажа, че ние не можем да се сравняваме, да бъдем равнопоставени с другите страни членки в Европейския съюз, особено нашите съседни. В Гърция подпомагането е в пъти по-голямо, отколкото при нас. Те от нас изкупуват малки телета и угоени телета, карват ги в Гърция, имат един период на задържане в порядъка на 4-5 месеца и там на трупно тегло получават по 2 евро на труп на килограм. Ние тук такава помощ нямаме. Ние не сме равнопоставени, не можем да бъдем конкурентоспособни спрямо тях. Потърсихте ли помощ от държавата за сектора? Комуникацията с държавата в момента мога да кажа, че е почти нулева. Опитваме се, като председател на Браншовата камера по месодайно животновътство, сме изпращали няколко писма. По-миналата събота в Стара Загора се събирахме и имаме подписана декларация от 11 браншови организации в сектор животновътство. Но до сега отговор нямаме. Бранша е готов да излиза на протести. Това открито го заявявам. От сегашните управляващи неглижират проблемите. Те афишират, че са готови за диалог, но този диалог не съществува. За мен не съществува. Колко време сте склонни да изчакате да дадете толеранс на Земеделското министерство да отговори на вашите въпроси, на вашите запитвания, преди да излезете на протести? Сроковете, които сме дали на Министерството, вече са изтекли. Въпрос на време е кога точно ще решим да излизаме на протести. Оттегляте се, доколкото разбрах, и от председателското място в Браншовата камера по месодайно животновътство. Как работи тя за българските стопани? Все още това не е крайно решение.
въпрос на време, но браншовата камера защитава интересите на животновъдите, така че тя е браншовата организация, която представлява пред управляващите интересите на местодайното направление. Каква е съдбата на младите стопани в сектора? За съжаление, младите хора се отказват. Аз съм помагал на много млади хора да тръгнат, давал съм им качествени животни, но има няколко случая, които си разпродават животните и за чужбина. Колко от стопанствата у нас отглеждат подобни чистокръвни породи като вашите? Не са малко стопанствата. Генофонда в България се подобряваше от предходните години, но за съжаление започна да се разпада. Ние нямаме грам подкрепа от държавата. Открито го заявявам. Поне диалог да имаш, а сегашните управляващи не склоняват и да разговарят с нас. И все пак разчитате ли на това, че може да се стигне до диалог между вас и между управляващи? Така че да получите някаква подкрепа. Зависи от тях, подкрепа. Ние сме готови, ние сме отворени. Ние сме си написали предложенията и исканията, но те неглижират проблемите и не искат да разговарят дори с нас. Не ни отговарят и писменно. Разбрахме как ще продължите като действие от сега нататък, но лично вие как ще продължите във вашия бизнес? Занимавате се и с растениевъдство, развивате и този отрасъл. Какви са перспективите пред растениевъдството? На 100% няма да ликвидирам животните. Аз отглеждам животни от дете, така че много ми е трудно и много тежко изживявам това, което правя в момента. Каква помощ би била напълно удачна, подходяща за вас, за сектора? Каква помощ търсите ви от държавата като средства? Какво ще бъде необходимо за вас, за да се възстановите? Не мога да кажа точно като параметри, като средства. Това са въпрос на разговори. Какво държавата ще ни предложи? Трябва да има диалог. Но за съжаление този диалог в момента го няма. Доколкото знам и базата, която вие сте изградили у нас, няма такъв аналог. Какво ще стане с нея обаче? Една част ще ползвам, другото има кандидати, някои проявиха интерес, че закупят съоръженията и това. Знам, че и вашият син е в бранша, в който сте вие. Ще има ли възможност пък той да продължи да развива животновъдния бизнес? Може да продължи да го развива, но той е пряко ангажиран с растениевъдството и няма чак такава възможност пряко да се занимава с животни. Но няма да ликвидирам на 100%. Каква част от вашите колеги са в вашата ситуация? Почти всички. Поне с хората, които са в организацията и поддържаме контакти, или намаляват стадата, и доста има и които вече се замислят да ликвидират на 100%. На 100%. Добре, очаквате ли да има някакво успокоение на пазара, въобще на цените? На цените, които давате за фуражите, на цените, които има сега. Следващо ще коментираме и въпроса за електроенергията у нас, но очаквате ли да се случи успокоението на пазара тук у нас? Това разминаване на изкупните цени и на разходите за отглеждането не виждам как ще бъде компенсирано и да бъде уравновесено. Преработвателите винаги са от по-добрата страна. Те не вземат животните на безценица, а реално по магазините, доколкото следя и виждам, цените има покачване. Но изкупните цени на животните няма. Нас не натиска, защото ние сме принудени да ги продаваме на определен период от време, след като животното алгоено е достигнало 6-700 кг. Това му е силата, то трябва да бъде продадено. Колкото повече го гледаме, ние губим. Дадохте интересно сравнение с Гърция. Бихте ли направили такова и с другата ни съседна страна, Румъния? Която сериозно, която е много силен фактор в този сектор. Същата ситуация и в Румъния. В Румъния подпомагането е в пъти по-голямо, отколкото в България.
Ние поддържаме връзки с тяхни браншови организации и сме наясно с параметрите на подпомагане и формания. Аз като пример мога да посоча подпомагането на селектираните животни в България. Тая година беше смешна ставка. Смешна ставка. Каква беше ставката? 120 лева на животно, а обикновената крава имаше 150. Точно не говоря, около 150. Едно животно, в което са вложени инвестиции, много пари, подобрява генофонда, подобрява качеството, подобрява всичко, което е нужно, за да се произведе качествено месо, е неглижирано и това за нас е жива подигравка. Как, добре, като последен въпрос, как си обяснявате това неглижиране към вас? Това си го обяснявам с кадрите, които са назначени в Министерството на земеделието. Ако ще и целият Министерски съвет. Тия хора не са наясно изобщо с нашето производство. Те не знаят за какво става въпрос. И именно оттам идват целите беди. Така ли иначе властта се смени, така че пък може да има друга развръзка за вас. Ще следим във времето и се надявам на едно добро развитие, добър изход за вашата ситуация. Много благодаря за включването и пожелавам всичко най-добро. Всичко добро е на вас. Николай Димов, животновът и собственик на ферми Агролес Димов, за животновътството у нас и проблемите в сектора.